от тази на останалите. Но освен да раждаме деца, много по-трудно е да ги възпитаваме, за да станат добри и качествени хора, и конкретно мъже. Защо казвам мъже? Защото в Германия е проведено едно проучване, което много притеснителни резултати е дало. 1000 млади мъже между 18 и 34 годишна възраст са били попитани какво е тяхното отношение към домашното насилие. И сега вижте какво се случва. 34% в центъра на Европа от мъжете смятат, че е напълно приемливо да респектираш от време на време жената чрез някой друг шамар, а 33% признават, че им се отплесвала ръката в досегашни отношения с представители на нежния пол. От една страна, много искрени тези мъже. Това е много голям процент. Да, 60% излизат и жените, не, други са готови да те се припокриват, Крис, най-вероятно, да, но една но трета, един на всеки трима да признава, че шамаросва в половинката си или да го приема за нещо нормално, много стряскащо. Има и други много сексистски изводи от това проучване. 50% от мъжете казват, че не искат да имат връзка с жена, която имала много сексуални партньори преди тях, а пък само 20% от жените имат против мъжа по-наиграл се. Което искам това нещо да се изкорени, може би трябва още време. Жените нямат против повечето случаи мъжа да има опит, защото по някакъв начин това ще означава по-голямо сексуално удоволствие за тях. Докато ние мъжете, и това според мен идва от ниско самочувствие. Аз признавам, че съм го изпитвал този синдром, с годините съм го надмогнал, смея да твърдя. Това е от ниско самочувствие. Да. Тя е била с 20 мъже, много по-надарени от мене, много по-сръчни в леглото. Аз няма да мога да се справя, когато идва от нашата ниска самооценка. Мъжки комплекс. Ама не е само самооценка, Жоре. Да, сега, ако ти, примерно, имаш намерение, сериозни намерения към една жена, за която знае, че има лайде хикс, не знам за теб колко е много малко, партньори ми малко ще се замислиш. Аз, ако имам сериозни намерения към някой, който е имал хикс и игрек зет. Ами аз, примерно, като жена имам едно на ума, ако мъжа е имал безброй. Мислех, че казваш само в едната посока. Не, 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 и в двете посоки. Искам да кажа, защото в тази тотален либерализъм ние пък вече казваме, всичко е нормално. Съм, нека жената да е била с не знам си колко мъже. Ако въжи и за мъжа, добре. Тук интересна е разликата, огромната разлика от 2,5 пъти. Не. Мъжете да имат против, а жените да го приемат. Това е интересно. Да, това за мен не е чак толкова необичайно, но за пошляпването съм абсолютно категоричен, че... Това е шокирано. Не мислимо това нещо. Пошляпването е по-немислимо, според мен, цялата тази работа. Със сигурност. Да, защото това е абсурдно, без да се коментира това нещо. Най-ми е много тревожна, Жорка, докато Май каза, че сред млади хора, да, защото не е нещо, което да кажеш преди години е било наложено. Да, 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 18-34. Не, не, проблеми с домашното насилие е сериозен абсолютно в цял свят и действително много трябва да се работи в тази посока. След като в Германия е така, представям си в някои по-изостанали държави. Абсолютно не. Насилието е...